И така, какво става хора, аз съм Трибал 9 и продължаваме с GTA San Andreas, епизод 9 мисля. Така съжалявам, че качвам два поредни епизода на GTI, но да, по-интересно малко стана, нали? Смисъл не е, че по-интересно Take It, но все пак интересно се нали какво ще стане от тук нататък, нали? Така, сега има тук мисля по някаква претемпени, която се казва Суха земя. И няма като сцена. Убийте свидетеля и върнете доказателства. Окей, трябва да убием някой. Не ще съм в състояние да убием, защото няма никакви оръжия, но да. О, моторче. Така. Тръгваме сега с мотора и така. Аз го виждам къде. О, мъка. Винете ми с планината, дори явно ще да скачим тази планина, но да, както и да е. Така, както казах, от тук нататък ще ме доста интересно дали какво ще стане с CJ, Caesar и Ryder и Snow и Sweet. Макар че съм си доколкото разбрах някаква болница или нещо подобно. Но да, както и да е. Доста интересно нали стана от последния епизод, който снима. Не вече изгубих вече бройката 89, изобщо нямам никаква идея. Но да, както и да е. Продължаваме сега с мисията, като се казваше Суха земя, мисля, че. Тук мисля, че отгоре трябва да мина. И да, опа, не, да. Така. Нямам никакви оръжия, не съм много в състояние да убивам. Но да. Може би трябваше да мина през гъншопа. Но да, как се да е. Не трябваше да минам през тука малко. Оу, фък. Ще стигна ли до там жив? Да. Спомням, че да. Сега ще се мина от другия си път, но да. Както и да е, продължаваме. Не знам как ще го убия без оръжие. Трябва ще мина през гъншопа, но... Той е вътре, изкарайте го. Внимайте за горските. Запомнете, трябва да го снимате цяло. Добре. Да, как ще се промъркна там? Нямам никаква идея. Майко ми, не успявам, че успях. Добре. Тъй като нямам оръжие, ще е по плавния начин. Владе. О, горски, как е? Аз ще си хубав, момчета, не че нещо. Не. Мамка му. Ай, педалите, дигайте бе моторите, си ходим. И да, така успяхме, снимахме го и сега си ходим от тези гости преди да ни слизате, както ме засичерата в Майнкрафт. Добре. Сега. Ще седим по безопасен начин, защото не ми стана доста кръст оръжията на горските, но не мисля, че безопасен начин отпада. Така де. И сега ще слезем по различния начин. Ето ни тук. Така. Вземем си мотора. О, не. Така, мисля, че там тук ще е добре. Ето, готово. Сега слезам по планината или не съвсем. Не, слезам съм. И отиваме на място, къде трябва да идем на картата. Може там ще чакат МП да му дадем това доказателство.
Я уйде. Още, че ми взе оръжие и пари и направо... Тук му бях, нали, гордо добре с оръжията. Сега няма никакви оръжия. Добре. И... да, не беше добре. А сега, какво? Чакаме телефонна база, предполагам. Да, ето. Кое е това? Caesar, it's me. Carl, you alright, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down. Yeah, Los Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of, I don't know, Whetstone or whatever that is. I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's fucked up with your brother, is it? You be careful and look after Kendall. Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dillimore over in Red County. You won't miss them. Бърчетката на Сизър сега пък ни чака някъде. Добре. А къде е тя точно? О, вау! Майко мила. Добре, няма да ходим първо там, ще им първо до гъншопа. Да купим нещо. Изкупим тук ни игра. Carl, it's me. Sweet, what's going on, man? Man, what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga. I know. You all right? Hell nah. You gotta do something, man. I'm trying, man. I just gotta make sure Kendall's safe first. Alright, man, I gotta go. Don't worry, bruh. I ain't gonna leave you in there. Добре, Суит не се обади. Сега обаче трябва да купим малко оръжие, защото съм зле с оръжията. Броня, скъпачи. Best not to mention where you got that, okay? Нямам чак толкова пари, I $4702 didn't tell you долара. this, right? Така че трябва да пестя малко пари и ще купя едно Тек-9, колкото Wise choice, да sir. имам Wise пък choice. 430 и това ще е. The revolution is coming. Добре, сега отиваме да сейфваме. Да караш през тъпата му и кръстъщи ми стандарти както трябва. И ще се видим при бърчетката на Сизър. Така, ето ни тук. Сега влизаме в някакъв бар. Първа среща. О, това не е ли тая от GTA 3? What the fuck did you want? Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, Mexican guy. He ain't here. You? But Cesar said you was a real man. Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people. Whatever, asshole. Let's go. Damn, relax, baby. Добре, да, тая от GTA 3, Каталина или там как беше. Ladies don't drive themselves. That's what men are for. Oh my goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie. I need that pump. Гледаме доста So, уличка. what's your name? Where we going? My name is Catalina, That is and we're gonna Catalina, take this okay. county for every stinking cent. Okay, good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. За къде трябва At хора, least ама? 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up. Which one first? You're the driver, you dumb pig. You choose. Dumb pig. Виж, това означава тъп парце, но както и да е. Ето ни тук шофьор I know на where the takings are. I buy система. your fucking balls off. This here is bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Suit yourself, maricon. Change of plan, Carl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? А пък какво? Ага, добре, евротръкоменията ми ще се обадят. Друг път обаче. Ето. Лесно I стана. ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Come on, Derek, we're gonna stop those bastards. Do I have to? Drive! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo. О, за бога.
Вай. Добре, през къде трябва да мина по дяволите? За Бога. Та кучка наистина е луда. Pull alongside! Oh my god, I'm gonna die! Добре, продължаваме да караме цистерната или там каквото е по дяволите. Keep up with him! This ain't my fight! О, не, не, добре. Ау, Block their route! It ain't worth it! не. Тъпа си грозни. Добре, ще трябва да откараме камиона на безопасно място и цяло. I'm scared! Вярвам, че е трудно. Не от най-бързите коли, Pull alongside! т.е. не от I don't want една to от... do this! Мисъл, не точно бърза кола ни преследва, но все пак когато ни наближат, стрелят доста точно, бих казал. Keep up with him! It ain't worth it! Така, че сме на прав път. Ето ни тук. Get ahead of him! Oh my god, I'm gonna die! Тук ли трябва да се мине? Ето го. Не, обърках малко пътя, но... Кой ме пука? Добре. О, мъгъ, не. Моля те, не ме предавай сега, не. Чакай, трябва да обърна някакъв тира това. Стана голяма обърквация. Това е гаден път. О, когато се запиеше оттам, няма да кажа. Мале, днеска съм много голям късметлия, споменахте ви. О, мъгъ, добре, ето ни тук. И готово. Малко нереално го направиха, но да. Hello, Mr. Whitaker. Catalina, what have you brought me today? A rig and tanker full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you, never gave you this water cash. Nice not doing business. Likewise. Now get out of here before the cops come snooping. If you ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move. Goodbye. Уха, 5000. Супер. Ето, къде се разбих колата. Добре, сега пак какво трябва да правим? Пак трябва да чакаме телефон обаждане за слизане. Както си мислех. Yeah. Carl, Who is this? you know me. This is the truth. No, I don't. Perfection. They said you were a moron. Who? Okay, you can drop the act now, kid. You the police? No, we have a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Oh man, Tenpenny. I should have known. That asshole. So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you. Angel Pine. Добре, все пак потегнем насам това. О, мъгъ. Чак, къде е това? Got caught slipping again. Окей. Да, сега сещам си с някаква луда братчетка на Сизър, след това някакъв истината или къвто там не се обаждам. Нещата не се развиват доста добре. Убихме някакъв на тая планина, не беше на тая, но... Както да е. Така. Продължаваме карането към истината. Кой подяваш да е този? Никой ден ме изкефи като тапи CJ, като казвам, че пак CJ ще подобно, не знам, някой яда става. Но как да е. Продължаваме. И сега не съм се пуснал с никой. Много да не говоря в... Оу! Тя. Ще
Знам на Каталина, ако сеща пак. Такова. Един на прав път са най-важното. Да, добре, да. Сега ще видим какво полярите... О, за Бога. Сега ще видим какво полярите иска Темпени отново от нас. Не ни се обажда, той е някаква истината. Сега ще видим какво е този. Стана ми доста интересно. И не знам вече кое да говоря. Аз не съм... О, медият са точно. Не знам вече на кое да снимам. Не, че не знам. На кое да снимам, но... Просто не знам как ще редувам епизодите на всеки на Майнкрафт и на GTA. Да. Но ще се оправя някак. Мисля, един епизод на Майнкрафт, един епизод на всеки. Един епизод на всеки, един епизод на GTA. Мисля, че GTA ще станат по-малко епизоди на Майнкрафт. Но да не говоря с прибързано, защото всеки нещо ще се обърка. Сега продължаваме. Малко лак. Така. Прибиране на реколтата. О, фък. Hello? Hello? Somebody in there? Те не е напушен много жестоко. Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are going to deliver it for us. Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit. What? Oh. Yo, Truth, come here, man. Ето го това, ето се обади. Welcome, Същия. What's up? Carl here is gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. It's gonna ruin that asshole's career. Oh, bullshit. Dudes, you want mushrooms? Lose? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man. Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking a hunter. What are you, dude? FBI? DEA? Nah, I'm more like a private investigator. Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. But how do I know I can trust you then? What, I'm working for you now? I'm a man of peace. But some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. Добре, отиваме да откраднем... Какво там беше? Забравих. Да, компания. Нещо. Както и да е. Отиваме в някаква ферма, това е най-важното. И да откраднем каквото трябва. Те ме накараха да гадни мисии. Мислех, че ще съм си гроса и живот, но... Явно плановете на Райдери са малко били други. Но да, както и да е, майната не се заплати. Сега отиваме при някаква ферма. О, не, полека. Добре, тук вече мога да седна.
doing? Къде порядък? ОМГ. Това е на майната си. Майко мила. Добре, явно в този епизод доста ще караме. Каквото и да е коли или проче. Ще мога да видим. Аз да карам през нощта, през деня много по-добре. Не става тук. Но видях релсите и се досетих, че ще става. Но тук може да стане от този път. Готово. И ето ни тук. И тези... комбайна, това трябва да открадем. Ще е доста трудно, но... Да, и става мъгла. Почти как ме забелязахте, нямам никаква идея, но мисля да премина направо. Don't know, but it looks kind of shifty. Roll him in some pig shit. Така. Сега какво трябва да правим, приятелите? Така. Опаса, нямаше много да ми навреди. Тичай, CJ, тичай, моля те, комбайнът е толкова близо. Така. Взехме го, сега трябва да... Майко мило. Stop that dang varmint! Да ги премажем малко. Тези четиринка, които сме събрали. Добре, още една кола има. Дяло си. Наистина не са настроени към странници. Майко мила. Как е това малко камионче? Бога, не мога да видя нищо. Този съп дъжд, но мисля, че съм на прав път.
Може да реши на тези изстрели. Защото им че става лошо. Ето са. И ето ни тук. Фермите изчезнаха. Man, you've brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-to-do is ready. Just make sure you get that cash. Hey, Carl, it's Caesar. what's up? Bad thinking shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendall? Is she okay? She's with me, she's okay for now. The Varios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendall's too. What happened? Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh? Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendall a trailer, and I'll meet you there. Okay. I just got some shit to take care of and, No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. Вау, Сидър се оказа истинския ми приятел. Така че ме е при него, разбира се. Да направим малко епизода по-дългичък. Така. Не, подявай. Да. Окей. Ще срещнем след малко. И така, ето ни тук на Angel Pine отново. Съжалявам. Сега. Ще трябва да сейфам. За всичко да е както трябва. И ето ни. Цар в изгнание. Hey, Carl. How you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look. You going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking grocery brother Smoke and those Chota pigs, Ted Benny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man. Oh. No, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Ye. Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week. Smoke sends a car to San Fierro and the trunk comes back full of white. Mike, come here. Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back. Hello? Where'd you been, asshole? Oh, stop. Why don't you call, eh? Well, I was just about to call you, but... Liar! You've been hanging out with those sticking putas! No. If you just let me... Just silence! Get up here! We've got places to rob! Look, I'm in the middle of some shit right... Окей, хора, това ще е от този епизод. Ще се видим в следващия епизод на не знам кое са там по рейд. И така, до скоро, чао.